Здравейте, приятели! Виждате една изключително тежка, красива и къдрава коса на моя клиентка и в днешния ден модел на моята ученичка Дианка. Дианка се погрижи като пострига по възможно най-добрия начин нейната къдрава коса, за да бъдат кадриците олекотени и да не се губи тяхната красота и естествени чупки. В случая аз консултирах и моята клиентка за грижата за нейния скалп и дължина на косата, тъй като в момента тя има лек проблем точно с кожата на главата си и има нужда от хидратация на нейната дължина. Избрах за нея една комбинация, която ще бъде от най-голяма полза в ситуацията от нашата веган козметика за коса 99% веган от по-бюджетната ни серия, от която може да ползвате 15% отстъпка, както и на другата ни по-луксозна серия и безплатна консултация от мен. Така че ако имате нужда, се свързвайте на моя телефонен номер, който винаги изписвам във видеята. Не се притеснявайте или ми пишете на лични съобщения във Viber, както ви е удобно. Виждате, и Дианка направи две плитки